Кой ще стигне до Пантеона първи? Аз, разбира се. Нямаш шанс, аз съм с електрическо колело от топ мобилици. Готов ли се? Да. По-силно не те Да, чувам. готов съм. Айде да видим. Айде. Давай. Виждаш ли, че електрическото колело е по-бързо? Тя на времето, защото са карали електрически колета. Не са, ама очевидно сега е по-бързо с него. Сега да, преди не. Но Какво стана, май изоставаш? накрая ще види кой ще спие последен. Много ясно, че ти. Съвсем нямаш шанс. Хайде, какво стана? Ето доказателство, че с електрическо колело е по-лесно и се придвижваш много по-бързо. И не забравяйте, че имате 5 минути безплатни всеки ден. Да му дам ли малко преднина? Айде, май побаира се измори, О, не. като няма електрическа сила да му помага. Мисля, че разбрахме кой е първи. Даже мога и малко да си почина. Май не можеш да дишаш. Не, добре съм. А с електрически велосипед не си изморен и си стигнал винаги на време. Ако не искате да сте като него, наемете си колело от топ мобилици.